Айлав, това е романтичното име на марка Козметични продукти, за които ще си поговорим днес с Зори и ще разберем защо са кръстени така. Създателят на тези продукти, Джеймс Браун, казва, че вдъхновението му за създаването им е комбинация от носталгия, настроение и удоволствие. Искал е в продуктите си да преплете спомените си за всички негови любими аромати и вкусове, които е обичал, израствайки в английската провинция. Затова той избира името Айлав. А уханията на продуктите са наистина вълшебни. От сметанови, през плодови нотки, до мирис на сладки изкушения. Аромати, които напомнят за любими моменти преди и носят настроение сега. От името на продуктите, които си ни донесла, разбирам, че ще говорим за малини и капини. Правилно. Избрах ги първо, защото обичам малини и второ, защото те ми носят много приятни и емоционални спомени. Но все пак отличителното за тези продукти не е просто ароматът им. Формулите им са разработени чрез пазването на строги правила за качество и съдържат внимателно подбрани натурални екстракти и масла, които да дарят кожата с необходимата грижа. Продуктите имат балансирано ПХ, не съдържат сапуни и парабени и са подложени на дерматологични тестове. Нека тогава да поговорим по-отделно за всеки един от тях. Ами и добре, да започнем с душ-гремът. Той може да се използва и като пяна за вана. Носи истинска наслада за сетивата, защото има прекрасен аромат, както вече споменах, но освен това формулата му е създадена така, че да омекотява и хидратира кожата. Съдържа екстракти от малини и капини, както и комплекс от витамини. Те подхранват в дълбочина, омекотяват и а, поддържат кожата наистина освежена и тонизирана. Освен това, деликатни почистващи агенти а, премахват замърсяванията и нечистотиите, създавайки дълготрайно усещане за свежест. А, душ кремът може да се използва самостоятелно, т.е. не самостоятелно, а за вземане просто на душ или да си направим пухкава пяна във ваната. Другия продукт за баня е ексфолиантът за тяло, който има малки гранули, които нежно премахват повърхностния слой мъртви клетки от кожата и разкриват естествената мекота и красота на кожата. А какво се крие в кръглата котия? Това е интензивно хидратиращо и подхранващо масло за тяло, което е с по-гъста консистенция и има за цел да осигури необходимата грижа на кожа, която е склонна към изсушаване. Неговата формула, а, обогатена с масло от ши, а, дарява необходимата хидратация и предпазва кожата от прекомерната загуба на влага. Освен това, в него е добавени витамини, е, което има за, за цел да защитава кожата от вредните въздействия на околната среда и също така да успокоява раздразненията. За разлика от маслото, лосионът за тяло е с по-лека консистенция и попива много по-бързо. То също е обеготено с масло от ши, но към него е добавено и масло от кокос. Тези масла даряват кожата с истинска хидратираща и подхранваща грижа, изключително ценни, разкривайки нейната естествена красота, поддържат тя много мека, еластична и гладка и ни остава да поговорим само за балсамът за устни. Естествено, деликатната кожа на устните изисква своята специфична грижа. Особено ако кожата в зоната на устните е склонна към изсушаване и напукване. Балсамчето за устни може да се прилага при, по всяко време, по всеки повод, дори и под любимото червило за устни. То ги обгръща с деликатен аромат, оставяйки ги меки и гладки. Това беше Зори, която ни представи серията на I Love с малини и капини.